Царят може да е най-важната фигура в шахмата, но безспорно дамата или царицата е най-силната фигура. Царицата, както и царя, може да се движи във всички посоки напред, назад, надясно, наляво, по диагоналите, нагоре и надолу. Но, в отличие от царя, дамата може да се движи без ограничение по всички достъпни полета. Единственото, което дамата не може да направи, е да прескочи фигура. Да видим какво може дамата. Тя може да премине целия диагонал, след това през целия хоризонтал, след това по вертикала да се спусне надолу, а сега на съседното поле и тук отново да прекоси дъската. Както казахме, дамата не прескача фигури и ако искаме да я поставим на това поле, ще трябват минимум 2 хода. Защото дамата не може да прескача нито собствени, нито противникови фигури.